Да вземеш това, което не можеш да върнеш, е измама. Сир. Това е дружество, създадено с благословията на КГБ. Западните анализатори казват много интересен факт. Това е седмата банка в короната от рубини на КГБ и КПСС. Последявайки пътя на парите, и Алекс Партнерс, и банковия надзор, след като се обърна колата, установиха, че тези пари не можаха да намерят къде са отишли те. Те не са материализирани в конкретни производства. На стоки или на услуги. Просто ги няма на радара на банковата система. Тези дружества са регистрирани на някои странни физически лица, бих казала. Например, шофьор, охрана, чистачка на самото ръководство на Корпоративна търговска банка и на нейният собственик Цветан Василев. Банката обикновено просто отпуска кредити. Тя не става собственик на предприятието. Между другото, много ясно това се личи в някои от интервютата и на самия господин Василев, където той буквално за някои активи, като домарит и така нататък, твърди моите активи, нали? Все едно е техен собственик. Тези украдоха ортолог, изнасяха милиарди, крадоха през приватизация, през банки, каквото се сетиш. И в един момент казват чао, аста ла виста, изнасят се от България и почват да живеят. Все едно нищо не е станало. КТБ всъщност не беше банка, а машина за разрушаване на ценности. Направо е удивително. Тя никога не е била банка. Самата идея, че е банка, звучи нелепо. Смея да твърда, че нито един от защитниците на Василев, нито самия той, не познават банковото законодателство, не познават закона за кредитните институции, не познават закона за банковата несъстоятелност и затова голяма част от техните твърдения просто са откровени глупости. Случаят КТБ представлява най-голямата финансова измама с корупционен привкус в новата българска история. С тези пари можеше да се едновременно да се превъоръжи армията ни и да се достроят всичките магистрали. Очаквайте документалния филм «Аферата КТБ» на 20 септември от 20 часа.